И така, здравейте всички, здравейте ментолки, днес ще играем в моя сървър, но клипът ще е много кратък. И така, тук започва, добедите вие можете да ги прочетете. Ако не знаете, ще остава айпото. Бях снимал в него, но сега тук това всички могат да го правят. Ето такива бърби, нападни, това значи аз го направих по друг начин. И това е всичко. И тук едно друго нещо само. Хостът да имам план да е всякакъв. Аз тук съм такъв оунер. А хостът си е хостът. Другите са други. Ей, това е конзолата ми. Сега ще ви дам IP-то. Търсим IP-то. Не това. Само да го намерим. Аз кога влезнах в сървъра. Ето го IP-то. Това IP-то. Но за съжаление не може да се копира. Ще го оставя в описанието, ако не можете да влезете, значи не сте ми изпратили кандидатура. Ще оставя и сайта ни. И това е всичко от мен. Чао, табелки! Другия път ще се видим, когато ще правя клип когато ще правя ревю за един друг сървър. И това е всичко. Чао, ментолки! Другия път!